Мисията на Подари време е до всяко дете да има доброволец, до всяко дете да има ментор и един значим възрастен, който да му помага. Те не виждат какво предлага външния свят. Те виждат само социалните работници, които работят с тях. Важно е за децата да се докоснат до работата, където им се предлага. Научих много нови неща и със сигурност съм сигурен, че ще ми помогнат за напред в живота. Мисля, че са това едни много хубави доброволци, които сбъдат мечтите на едни от, като нас деца, от такива домове. Училище за работа е кариерната програма, единствената в България кариерна програма за ориентиране в различни професии на младежи, лишени от родителска грижа. Ходят на работа 5 дни, учат се на трудова дисциплина, на най-различни неща, които са свързани с това да имаш умение да ходиш на работа. Посещавайки децата, когато те излязат от услугата, ние не знаем с тях въобще какво се случва. И решихме, че трябва да ги подготвим за това, което им предстои. И е много интересно, защото през годините с всяко издание надграждаме. Например, в началото имахме само ресторант, пекарна, фризьорски салон, сега вече имаме и IT компания, имаме първа до лекарска помощ и парамедици, имаме най-различни други професии. Каним гости на това събитие, защото децата през 5 дни, в които са участвали в програмата, подготвят тези неща, които в момента предлагат на базара и минават гостите и си купуват с същите пари, които са като от Монополи. Това, което децата са приготвили. Основната цел на Подари време с програмата Училище за работа е да подготви максимално младежите за това, което им предстои след напускане на социалната услуга и в рамките на 5 много интензивни за тях дни да ги подготвим по това как да си планират финансите, как да си пишат CV-то, как да се държат на интервю за работа и също да им покажем какви професии има. Защото те не виждат какво предлага външния свят. Те виждат само социалните работници, които работят с тях, директорите си, възпитателите, учителите в училище, но не виждат, например, софтуерни инженери, не виждат хора, които работят в рекламни агенции, не виждат хора, които се занимават с професии други, които предлага модерния свят. И ние искаме да им ги покажем, да ги запознаем с тях, за да знаят какъв избор имат. Това е една прекрасна инициатива, в която можеш да научиш много нови неща и наистина е много полезна за хора, които искат да разберат какво искат да правят след като излезнат от дома. Като цяло да имат някакъв ясен план за живота и мисля, че тук е много добро място да научиш и да разбереш наистина какво ти харесва и какво искаш реално да работиш. Мисля, че са това едни много хубави доброволци, които сбъдат мечтите на едни от, като нас деца, от такива домове. Аз се записах в строителната паралелка, така ще го нарека. Беше много поучително и много интересно, забавно и прекрасно нещо, понеже научих много нови неща и със сигурност съм сигурен, че ще ми помогнат за напред в живота. Научих много нови неща. Много нови неща научих, които в принцип не си ги знаех. Баба едно време е била фризьорка и аз исках просто да стана фризьорка като нея, защото тя беше една от най-добрите в Стара Загора и аз покрай нея. За втора година съм в училище за работа. От Плевен съм. Миналата година бяхме с около 5 деца тук. Тази година отново сме тук. Искам само да ви кажа, че това е една прекрасна идея на
организацията, която е тук. И децата, които са тук, са страшно щастливи. Защо? Първо, те живеят в центрове, където не могат да видят това, което виждат тук. Важно е за децата да се докоснат до работата, където им се предлага. Това е изключително важно за тях. И ще ви кажа, че децата, които дойдоха тази година, те не бяха виждали нито София, нито фирмите. Сега, след 5 дена, те са различни. Подари време надгражда всичко, което прави. Тази година е още по-хубава от миналата година. Дните на програмата са много интензивни. Интересно е да се види как младежите идват. Те изобщо нямат никаква идея какво им предстои. Мисля, че идват така на един забавен лагер в София, но всъщност още от първия ден те пишат CV, минават на интервюта за работа и след това през останалите дни сутрините са посветени на различни лекции и беседи с известни професионалисти, които са наши партньори по, например, финансово планиране, безопасно дигитално общуване, различни мотивационни лекции също имаме. И след това след обяд отиват на работа в реални бизнеси, които са наши домакини и партньори и прекарват след обеда, учейки се на различни професии и наистина правейки допринасяйки в реална работна среда. И вечерите са посветени на забавления. В повечето случаи водим ги на кино, организираме и мотивационна вечер и вечер за сексуално образование. Мисията на Подари време е до всяко дете да има доброволец, до всяко дете да има ментор, един значим възрастен, който да му помага и да го ориентира, когато се загуби по пътя на порастването. Училище за работа е програма, която събира наведнъж много деца, с които се опитваме да изграждаме тази мисия. Много е важно децата да се срещат с доброволците, защото освен храната, спането на децата, там където те живеят, е важно да се докоснат до доброволеца, да почувстват топлината и обичта. Много деца се променят по този начин. Откакто Подари време дойдоха при нас, децата станаха различни. Те се усмихват, само питат кога ще дойдат. Ма няма ли да бъде по-рано? Не, няма да бъде края на месеца. Децата много се радват на доброволците, учат се от тях, слушат, търсят връзка с тях, контакт. И за мен това е една прекрасна идея. Тук първо, че научаваш много нови неща, запознаваш се с много хора. Другото важно нещо е, че пак казвам, ако не знаеш какво искаш от живота, какво искаш да работиш или нещо подобно, мисля, че тук е мястото. Тук е мястото да научиш с какво искаш да се занимаваш като цяло. Трябва да се разраства още повече, защото има много повече деца, които трябва да се избъднете тяхните мечти и доброволците правят много за тях. Децата, израствайки в услугата, те не виждат нищо по-различно. И по този начин те не познават външния свят и външния свят тях не ги познава. А те реално са много талантливи, като всички деца, с много възможности, с така различни дарби и с съвсем малко внимание, помощ и насока и просто това да имат някой до себе си, те се научават на някаква професия, събират различни умения и стават прекрасни сладкари, ресторантьори, хотелиери и така нататък. Има хора, които не гледат с добро око на тези деца. Смятат, че за тези деца са виновни само родителите. Не. Виновни сме всички. И обществото, и училището. Всички сме виновни за това, което става. Но за мен е огромно удоволствие, след като се срещнат и поговорят с децата, има хора, които се връщат и казват: можем ли да ги заведем да пием по едно кафе или сладолед? Доброволци винаги се търсят в Подари време, защото разрастваме мрежата си от центрове, с които работим.
Има още много на къде да растем в това отношение. И доброволците по време на училище за работа също са много важни, защото те придружават децата през целия път на програмата. Пътуват с тях до работните места, седят до тях докато си чакат да отидат на интервю за работа, дават им кораж и така нататък. Бих искала много и също да благодаря на фондацията Подари време, че ни даде тази възможност да участваме и да ни даде тези 5 дни като наша наистина сбъдната мечта. Това е нещо много хубаво, поучително и много важно, поне специално за мен, понеже през тези 5 дни аз научих неща, които допреди това не ги знаех. И наистина ще са ми много полезни за напред в живота. Когато излезна от ЦНСТ от дома, искам да се отворя салонче. За красота, като цяло за прически, искам да се отворя също в салона да си има маникюр и фризьори. Това ми е най-големите мечти и която в момента малко се я сбъдвам. Много благодаря аз от цялото си сърце на всички доброволци, които се включват и са с нас. Взимат си отпуска, не работят и с нас през цялото време и с децата. И са много ентусиазирани и са така всяка година и това е невероятно. И аз много се надявам да са тук и до година, защото без тях нищо от това, което правим, няма как да се случи. Искам да ви кажа, че Подари време са една прекрасна организация, на която страшно много благодаря. Това, което направиха за децата, е изключително важно. Имаме от децата снимки, където са били и те са написали: премина като миг, остана като вечност.